Отново поглеждаме към ден първи от рестарта в Бундеслигата. Един от любопитните мачове е домакинството на Лайпциг срещу Фрайбург. Защо? Защото Лайпциг все още е в играта за титлата. 5 точки, при положение, че нищо не се знае. Нямаме представа всеки един от отборите и индивидуално всеки един от играчите сам по себе си как ще се чувстват, как ще се представят на терена пред празните трибуни след толкова дълга принудителна пауза. Така че Лайпциг е в играта 5 точки от върха. Много, но не и чак толкова. Ще се търси задължителен успех срещу тима от златната среда Фрайбург. Тук, според мен, Лайпциг ще вложи всички сили, за да може да тръгне добре при този рестарт, при възобновяването на сезона в Германия. Предлагам за коефициент 1,90 опцията първо полувреме краен резултат в полза на Лайпциг. Тимът наистина е доста по-стойностен от своя опонент. Поемаме риска тук с пълната неизвестност, в която тънат отборите, но все пак, търсейки някаква немска логика, че нещата ще са такива, каквито бяха преди прекъсването, то наистина опцията първо полувреме краен резултат в този двобой, който ще се играе в събота от 16:30, основния пакет двобой. Логиката наистина е желязна за 1-1. Първо полувреме краен резултат в полза на Лайпциг за 1,90. Опитайте!